Аз съм потърпевша, возя се в Мерцедеса, не сте ми на нивото, старши изследователка. Вярвам в себе си, имам членска карта в БТА. Баба Яга ме зоват, Кумчо Вълчо е мъжът ми. Читкаме се с джипа през 9 меди в 10-та. Жетви, бяхме на собствените си лайна. Жетви сме ние на голямата ни суета. Фактите тук там са на наша страна. Статистиката ни почти никога не лъже, няма как живота ми да е в лъжа. Крийте си децата, защото ще ги изяда. Най-обичам с колитите да се развличам. Стани не дам, не мога да го отрека. Плагиатството ми е страста. 800 страници ви пиша ей така. Може ми ще го прекъсна. Клеветите ми да изрека, ще взема да се просълзя. Клеветите ми да потвърдя. Ще се видим в БТА, ще се видим при Лора Крумова. Ще се видим и в съда. Потърпевш, потърпевша, потърпевш, живота ми е леш. Потърпевш, потърпевш, аз съм потърпевша. Возя се в Мерцедес, а не сте ми на нивото, старши изследователка. Вярвам в себе си, имам членска карта в БТА. Баба Яга ме зоват, Кумчо Вълчо е мъжът ми. Читкаме се с джипа през 9 меди в 10-та. Жетви, бяхме на собствените си лайна. Жетви сме ние на голямата ни суета. Фактите тук там са на наша страна. Статистиката ми почти никога не лъже, няма как живота ми да е в лъжа. Крийте си децата, защото ще ги изяда. Най-обичам с колитите да се развличам. Знание не там, не мога да го отрека. Плагиатството ми е страста. 800 страници ви пише ей така. Може ми ще го прекъсна. Клеветите ми да изрека, ще взема да се просълзя. Клеветите ми да потвърдя. Ще се видим в БТА, ще се видим при Лора Крумова. Ще се видим и в съда. Потърпевш, потърпевша, потърпевш, живота ми е леш.